66 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Така общият брой на заболелите е 4691. В понеделник обаче се отбелязват по-малко заразени заради по-малкото проби направени. През неделя 1034 теста. Излекуваните пациенти до момента са 2508, като 33-ма са за последното денонощие. Още 3-ма души са починали, с което броят на жертвите на коронавируса у нас достигна 219 души. Очаква се и да станат ясни резултатите от масовото изследване за COVID-19 на всички работници в предприятието за производство на авточасти в Смолен. След като през последните две седмици в завода бяха установени 7 заразени, фирмата тества всички 750 служители. От 29 юни предприятието ще работи с намален капацитет при стриктно спазване на противоепидемичните мерки.